Електромагнитните лъчения от станциите на мобилните оператори в Русе са в нормата. Това важи както за районите около детски, учебни и лечебни заведения, така и за гъсто населените жилищни зони. Според анализа на резултатите от мониторинга, извършен от регионалната здравна инспекция, за 2014 няма установени превишени норми на електромагнитно замърсяване. 18 измервания са направени в дворното пространство на учебните заведения от разстояние 20 и 100 метра от излъчвателя на електромагнитни полета. Измерена е най-висока стойност 0,12 микровата и най-ниска 0,02. При пределно допустимо ниво от 10 микровата на квадратен сантиметр няма установени превишения при нито едно от извършените измервания. Най-низките минимални стойности са 0, а максимално регистрираните са 0,50 микровата. Не са измерени и стойности над пределно допустимите за електромагнитно лъчение в околната среда. През 2014 са били подадени само две жалби от граждани, които са се оказали неоснователни.